Госпожо, пищи ви ухото. Да, така ли? 8 години. Кое ухо? Ляво. Лявото ухо. Да. Добре, сега ще го видим. Преглътнете сега, госпожо. Не отивай нагоре. Кво става с ухото? Вие ще кажете. Да, чуваш ли то писък да чуваш? Чувам сега. Сега чувай. Съвсем нещо... Пищи ви дем ухо преди. Това е разлика. Разликата е голяма. Защото одеве се едно спука на гума в ухото ми. А сега? Беше. Сега ми е едно много по-тихо в ухото. Не пипай нищо. По-тихо в ухото, по-по-ми е някак си... Аз тая половина, като че ли не беше моя. Добре, как е сега? И сега съм добре. Да. Добре. Страна ви казвам, че не беше моя. Тая лявата страна. Аз това съм се измъчила 8 години. Да не чувам, да ми се говори на ухо нещо, да ми такова аз не чувах. Сега как е? Ми сега чувствам лекота, добре ми е. Аз чува ти ли шепота? Да. Едно? Да, едно. Две? Три. Три. Чувам нещо леко, да, ем се на разстояние, чувам. Да, добре. Чувам. Аз въобще на ухо да ми се шушне, въобще не. Отпуши ли се ухото? Я запуши здравото и с това да ви беше. Не, нали съм го запушила. А. Как е ухото? А така отдалече не чувам. Е, то е ясно. Да. Но освободи ли се ухото? Да. Добре. Госпожо, от колко години имате проблем с ухото? От 8. На много места стигала сте съм до военна болница, на частно. Да. Вливания, системи, инжекции. Предоценка, която жената каза, че сигурно се повтори, но абсолютно без никакъв ефект. 8 години да, шум, съм с тежест, шум, тежест, лявата страна не е моя. Така, направихме една процедура. Направихте, да, и се чувствам една лекота, една въобще. Освободи ли са ухото? Да. Да. Добре. Преди не чувахте? Не. Сега? Сега чувам. Шепота чувам просто от разстояние. Да. Като ми се шушне, се не чувам. Значи има разлика. Абсолютно да. Добре, благодаря ви. Пошо, как се казвате ви? Анета Василева. Откъде сте? От село Скравена до Ботевград. Колко време ви боли кръка? От февруари. От февруари? 11 февруари травма, паднах. Да. Скъсани мускулни влакна и кръка ми се подгъна. Айде тук горе, нали, обаче усещам нещо минимално, но травмата ми е долу. Сега сме юни. Да, до сега. Хода три пъти на лекар. Така, какви са резултати? Пасти, нищо. Никакви. Добре. Сега наместих ми кръка. Да. Какво става? Сега просто едно парене усещам, едно такова. Освободи ли се кръка? Да, освободи се. Ходите? Хода. Болката? Болката не. Дърпане? Не. Ето, виж, свивам даже през чехала. Имаш и отоци по кръка? Имах. То сега пак в колата съм се возила. Той да. Постоянно е вот при пръстите. Добре. Правила се. Ето го резултат. Това е. Добре. Благодаря ви.